Доктор Чортова, кажете ни от колко време съществува клиниката, в която се намираме, Продерма? Нашата клиника съществува от една година и 2-3 месеца. Това е доста кратък период, все да. Пак, за живота, но се надяваме да продължи дълго. Какво предлагате в нея? Колко са вашите клиенти? Различно варират. Имаме 4 кабинета, в които предлагаме апаратни и инжекционни процедури, с които аз се занимавам. Имаме също така кабинет, който се занимава само с лазерна епилация и друг кабинет, който наш кинезитерапевтка предлага апаратни процедури за тяло, VeloShape и LPG. Кои са най-търсените процедури сред вашите клиенти? От продуктите, с които аз работя, най-често прибягваме към хиалуроновите филари, също така и другите инжекционни процедури доста се търсят. Апаратните са на втори план, с тях подобряваме качеството на кожата, но също така в последно време пациентките ни доста се обръщат към тях, след като естествено биват запознати в процеса на работа. Иначе от към процедури, които предлагаме за тяло, интересно за пациентите към момента е VeloShape, който е апаратна процедура за стягане и оформяне на тяло. Освен много красиво интериорно, клиниката ви предлага и много услуги. Има ли сезони, в които зачестяват търсенето на определени процедури и други, в които не чак толкова? Да, разбира се, имаме стандартно, някои от процедурите ни са така сезонни. Да кажем, химичният пилинг е показан за есенно-зимния сезон, когато има интензивно слънчево греене, не е препоръчително да се прибягва, особено към по-дълбоките пилинги, но като цяло повечето от процедурите ни, след като нали, се обсъди добра слънцезащита и съответните козметични средства, които да се апликират след интервенцията, могат да се прилагат и да се възползват пациентите целогодишно от тях. Има ли определена таргет група от клиенти, към които сте се насочили или не? Ами, честно казано, не, но моята слабост така са пациентите около 40-50 години, защото при тях наистина можем да разгърнем целият потенциал от всякакви процедури, които прилагаме за подобряване качеството на кожата, за контура, за овала, за тяло, за ремоделиране на цялостното излъчване и черти. Вие защо избрахте да се занимавате точно с естетична медицина? Ами, винаги ми е било интересно. Още от малка като цяло съм имала афинитет към красотата, обичам много прецизните неща, винаги съм смятала, че може би ще ми се отдава. В един момент имах възможност да пробвам и реших да се възползвам, след което се убедих, че това ми носи изключително много удоволствие и факта, че пациентите ми са доволни е мотиватора ми да продължавам. И с какво може да кажете, че Продерма е различно от всички подобни клиники за естетична медицина? Честно казано, не бих искала да си сравняваме клиниките, защото наистина има доста вече. Да. Аз уважавам всяка една от клиниките с тяхната политика, с техните доктори, наистина има страхотни доктори, от които и аз съм се учила и изключително много се възхищавам. Но като цяло аз смятам, че понеже съм била и в други клиники, това с което ние в Продерма много се различаваме и пациентите ни казват често, атмосферата. Тоест, ние тук наистина сме като едно семейство и държим на холистичния подход към пациента, било то по отношение на интервенциите, които предлагаме и като цяло, като изживяването му в клиниката. Наистина то да бъде приятно, а не просто процедурата в рамките на астрономическото време, което е предвидено за него. Холистичен, цялостен, не само към външното изражение, а и към начина, по който се чувстват вашите пациенти. Много ви благодаря, успех! Благодаря ви и аз.